Здравейте, приятели! Искам да ви споделя впечатленията си от новата си играчка, тъй като вече сме в зимния сезон. Идва време да набавим така желаната топлина и уют в къщите си, което е свързано с дълго и безкрайно мъчително цепене на дърва. Затова реших да си помогна малко, като си купих един продукт специално създаден за тази цел. Това е една брадва, така наречената брадва чук. Произвежда се за шведската фирма Husqvarna. Ръчно изкована, произведена от майстори по стари традиции, от изключително качествена стомана, с много интересна форма. Ето това я прави строго специализирана само единствено в цепенето на дърва. Острието е много тясно, като страниците на острието е отнето материал, който е оставен само единствено в центъра, което подпомага за слабото съпротивление на острието в дървото, което подпомага от своя страна малко вероятното заклинване на брадвата в дървесината. От другата страна има чук, с който може да се забиват клинове. Брадвата е изключително добре балансирана. Малко е тежка главата, но това пък подпомага без каквато и да била засилка и усилие да постигнете съответния резултат. Дръжката е направена от американски орех, така нареченият хикари. Потопена е в варено ленено масло, което гарантира дългия живот и еластичност на дръжката. Тя няма да се напука, няма да се износи. Единствено трябва да се знае, че от време на време трябва да се поддържа по същия начин, да се маже с ленено меселце и няма да има никакви проблеми с дръжката. Разбира се, не трябва да се пропуска възможността да се цели дървото от първия път, тъй като няма специална протекция на дръжката в тази част на брадвата, която е най-податлива на щърбвания и наранявания, тъй като доста често се случва да се пропусне удар и дървото да удари пряко в дървесината, която не е защитена. Но пък дръжката от друга страна е сравнително къса, което много допринася за точността на удара. Така че мисля, че никой няма да има проблем с малко тренировки, дори и без. Разбира се, сигурността е на първо място. Да започваме. С един удар 3 заека. Изключително мощна брадва. Постигат резултатите си с един единствен удар. Направо изключително впечатлен съм от нея.
Направо нямам думи да изразя колко доволен съм от този продукт. Брадвата е уникална. Адски много ми помогна. Не е като нашите типични български, така наречени цигански брадви. Нищо общо просто. Съвсем друга класа. Горещо ви я препоръчвам. Може да си намерите в магазините на Хускварна. Може и някой друг да ги предлага, не съм сигурен. Лично аз оттам си я купих. Не съжалявам и за минута. Надявам се да ви е харесало ревюто. Лек ден от мен. И ще се видим скоро.